try to let the void to fill, and you seem to fit this shape quite well. I'm not in love with you, no, I just feel the way love is through. Oh, it's just so bad if I am, 'cause I like you a lot more than nothing. I shouldn't be in love with you, no, I just feel the way love is through. I promise that I don't feel these things at all. I promise that I don't feel a thing. I promise that I don't feel these things at all. Said I promise that I don't feel a thing. I've got a slight dilemma now. I wanna love you, but I don't know how. I'm not in love with you, no, I'm just in love with the way it feels. Oh, to be desired by you, even if these stories aren't true. I fell in love with them, no, now I feel the way love is due. I promise that I don't feel these things at all. I promise that I don't feel a thing. I promise that I don't feel these things at all. Said I promise that I don't feel a thing. Здравейте! Добър вечер на всички! Очаквам някой да ми напише дали се чуваме и се виждаме добре. Как сте в тази прекрасна вечер? Здравей, Веси! Предполагам, ме чувате? Страхотно! Много се радвам! Благодаря на всички, които са тук, за да гледат тази презентация. Имам честта и удоволствието тази сряда аз да водя презентацията, бизнес презентацията на Прове, чрез която искам да ви запозная с една възможност, която всеки един от нас може да пробва. Една възможност благодарение на Катаржина Травинска. Имала една мечта, която е нарекла Прове. Нека видим какво представлява тя. Първо ще ви запозная с личността Катаржина Травинска. Тя има дългогодишен опит в парфюмерийния сектор и в фирмената администрация. Натрупала е този опит чрез работа в подобна фирма. Също така е била собственик на доста известна фирма FM World през 2004 година,
до преди няколко години е била със собственик, докато през май 2017 година не решава тя да сбъдне своята мечта и да основе собствена фирма, наречена Провей. С какво се занимава фирмата и с какво се занимаваме всички ние? Фирмата се занимава с разработка и производство на висококачествени продукти. Тези продукти са фокусирани върху нас хората. Както аз, така и вие ги използваме ежедневно и те абсолютно никога няма да излезнат от мода, точно защото са насочени към дома, към хората, така че да им бъдат от полза. Всеки един продукт има своето предназначение, ефективен е и е доказан със своите резултати. Разбира се, нека имаме предвид, че самото име на компанията Провей означава доказано. Къде се намира? Тя се намира в Полша, като седалището е в град Вроцлав. Физически офиси има още в 6 държави, като Монголия, Русия, Литва, Кипър, Румъния и Италия. Разбира се, каква е целта на една подобна фирма? Целта е да достигне до световни продажби, да може тези продукти да бъдат продавани и предлагани в, да речем, не всички, но в повечето държави по света. Е, Провей за 3 години е успяла да достигне до 29 държави, което е наистина страхотен резултат. Тук виждате, всички те са изброени, няма да ги цитирам, но наистина е похвално. Както казах, Провей е постигнал световни продажби и не вярвам, че ще се ограничи само до тези 29 държави, дори напротив. Нека поговорим малко за самата Катаржина Травинска и, разбира се, наградите, които е получила тя, фирмата и продуктите ни. Тя е получила приз Бизнес дама на годината, продуктите са получили безброй отличия, като например Influencers Top на 2019 спечелиха молекулярните парфюми, 2020 година спечели течността за пране на спортни дрехи. Нашата спирала от колекцията Make Me Up, например елегантен грим 2018 година и още безброй отличия, които само говорят добре за продуктите, колко са висококачествени и колко се ценят от хората. Нека поговорим за търговските линии. Фирмата предлага 4 търговски линии, като, разбира се, топ продуктите са нашите парфюми, които са произведени по традиционен начин в Франция, в най-старата парфюмерийна фабрика. Козметиката Make Me Up, 100% минерално, френски стил. Грижата за тялото, която е унисекс и може да се използва от цялото семейство. И почистващите и перилни препарати, които са просто невероятни за всяка домакиня. Нека поговорим за парфюмчетата. Както виждате, тук са показани всички видове от нашите парфюмчета. Какво представляват парфюмите Провей? Парфюмите Провей са висококачествени парфюми, които се произвеждат, както вече споменах, в най-старата парфюмерийна фабрика, в която се произвеждат всички световни марки, познати на мен и на вас. С какво са по-хубави нашите парфюмчета? С това, че те се произвеждат по стар традиционен начин, мацерация, която представлява замразяване на екстракта, замразяване на есенцията, след това филтрация и, разбира се, извличане на аромата. По този начин се запазват качествата на аромата и се изчиства от абсолютно всички вредни вещества, спирт и вода. По този начин се получава един дълготраен и качествен аромат. Провей добавя и 20% естествена есенция. Фирмата предлага 30 дамски и 20 мъжки аромата в специални дизайнерски италиански шишенца, които виждате горе, мъжки и дамски вариант, черно и бяло. Разбира се, те са 50 мл. Имаме уникална колекция, която, разбира се, е за ценители на ексклузивните аромати. Те са два вида уникална колекция, 1 и 2. Те са 100 мл, отново 2 мъжки и 2 женски и с 20% есенции. Молекулярните парфюми. Тези парфюмчета са доста интересни,
но не толкова известни. Нека ги популяризираме и разберем, че те дават една невероятна възможност. А именно, тези парфюми молекулярните в състава си имат само една молекула. Една молекула парфюм. Това им дава възможност те да бъдат смесвани и в съотношение с нашия собствен аромат, с вида на кожата ни, с сезона и какво ли още не, се получава един индивидуален, строго индивидуален аромат. Точно и специално за нас. Ако искаме да бъдем единствени, ако искаме да бъдем оригинални, уникални и иновативни, трябва да използваме молекулярните парфюми или поне да ги пробваме. Те са 6 на брой и могат да се използват както по-отделно, така и в комбинации няколко на брой. Те са с унисекс аромат, т.е. могат да бъдат използвани както от мъже, така и от жени и да бъдат смесвани. Аз съм просто удивлена от тях, защото всеки път мога да имам различен аромат спрямо повода, който искам да посетя или спрямо сезона. А защо не в различна комбинация да използваме същите парфюми и моя мъж? Тук са показани процентите есенции. Нека да ги разгледаме и да видим различните видове туалетни води или парфюми спрямо от това колко процента есенции имат, каква е тяхната трайност. Разбира се, спрямо процентно съдържание на есенция, те се разделят на няколко вида. Нека ги разделим до туалетна вода, парфюм и истински парфюм. Както виждате, почват от 1%, стигат до 30% есенция. Нашите парфюми попадат в последната графа 20 до 30% естествени ароматни масла. Затова трудността на нашите парфюмчета бива от 8 до 14 часа. Лично аз съм спробвала и затова казвам 14. Зависимост, разбира се, отново за вида на кожата, влажността и как се използва самото парфюмче, на кои места се слага, позиционира. Графикът с разходите за нашите парфюмчета първо или като цяло за всякъде в световен мащаб. Нека поговорим. Какво представляват разходите за производство на единица парфюм? Разходите за единица парфюм, най-големите разходи са за реклама. Защо? Защото известните марки, известните производители залагат на това известни хора да рекламират тяхните продукти и парфюми. Първо. Второ, те залагат и плащат големи суми на известни дизайнери, които да направят ексклузивен дизайн на бутилката, така че да може да привлече окото в търговската мрежа. Самата опаковка всъщност отново струва пари. И по този начин всички тези разходи ги плащаме ние. Ние не плащаме самата есенция, не плащаме самия аромат, а плащаме страничните разходи, които влизат все пак в себестойността на този продукт. При Пове няма нужда от реклама. Продуктите, нали, строго индивидуално тук за парфюмът, сам по себе си говори. Разходите за опаковка са минимални, тъй като се използват наистина много семпли, дизайнерски шишенца. Разбира се, не забравяме сертификатът за автентичност на аромата, който идва с всяка една опаковка. Минаваме към търговската линия козметика Make Me Up. Тя не е тествена върху животни, както и нито един от продуктите на Пробе. 100% вегане, 100% натурална и минерална козметика. Базирана е на френски стил за гримиране, който има за цел да подчертае естествената женска красота и да скрие тук там някое несъвършенство. Растителна е, както казах, и е подходяща да се използват хора дори с проблемна кожа, както и с хора, които носят контактни лещи или очила. Грижа за тялото. Тук представена търговската линия грижа за тялото, както са всичките продукти, които тя представя. Както вече казах, те са унисекс продукти, които могат да се използват както от жени, така и от мъже.
Какво по-хубаво с един продукт да използваме цялото семейство? Внимателно разработени са, като са използвани формули и композиции на аромати, които така да подхождат на всеки тип кожа, както и на всеки пол. Отново имам парфюмната пирамида. Тук виждате, че опаковките са рециклируеми, съдържанието биоразградимо. Също така има сертификата Yes We Care. И разбира се, отново не са тествани върху животни. Почистващите продукти. Почистващите ни продукти са разделени в 4 категории. Ароматно пране, които всъщност са перилни почистващи продукти. Продукти за баня, за кухня и универсални, такива, които можем да използваме навсякъде. Те са признати от Полския институт по хигиена. Също така с биоразградими опаковки. Самото съдържание е биоразградимо, опаковките са рециклируеми, не са тествани върху животни и разбира се съдържат естествени ароматни масла от парфюмната пирамида. Нека разгледаме малко повече тези продукти. Тук са показани два от тях, спрея за мебели и съответно спрея за екрани и нокс. Първо, нека разгледаме дизайна на опаковката. Той е много както семпъл, така и красив. Тоест няма нужда да ги крием и да ги прибираме в някакъв шкаф, а те спокойно могат да стоят на видимо място. Опаковките им съдържат етикет. Вече в България имаме етикет на български език, което е наистина страхотно и похвално. Всеки един от продукта има нарисувана картинка, която първоначално е била рисувана на ръка от художник, която всъщност представлява подсказка за какво можем да използваме този продукт. Разбира се, всеки един от продуктите си идва с собствен аксесуар, който позволява правилното му дозиране така, че да не се изразходва нито по-малко, нито повече количество от необходимото. Тук мога да ви представя по един продукт от всяка една от линиите почистващи препарати. Както виждате, те са с разнообразни опаковки, има различни по количество, по 500 мл, 1 литър са перилните продукти. Всеки продукт има различен вид капачка спрямо предназначението му. Тези, които са под спрей форма, с пулверизатори, тези, които са под формата на гел, с удобни капачки. Имаме тези големите продукти са с специални капачки, които всъщност са и дозички. Може да ги използваме, така че да дозираме перилния продукт точно толкова, колкото ни е необходим за една пералня. Свършихме с първия етап на презентацията, именно да се запознаем с продуктите, тяхното предназначение и тяхните качества. Преминаваме към маркетинговия план и всъщност по-съществения етап. Как да стартираме в ПРОВЕ? Разбира се, след регистрацията, след правилния подбор, разбира се, на спонсор, който ни помага да се регистрираме, пред нас стои възможността, освен ние да предлагаме продуктите, да започнем да създаваме и екип. Как стартираме? Разбира се, базовия вариант, базовия пакет, който е с парфюмни мострички, съдържа всички парфюмни мостри на нашите парфюмчета. 30 женски, 20 мъжки, 6 молекулярни и разбира се, вътре има и мостричките на уникалната колекция. По този начин ние вече получаваме лиценза. В момента от ПРОВЕ ни предоставя една възможност при поръчка 122 точки да получим този лиценз. Компенсаторния план. Нека разберем как можем да печелим. А именно, това се случва по три начина. Първо, чрез лична употреба. Второ, чрез директна продажба. И създаването на екип. Лично ползване. Продуктите са наистина страхотни и нито един от нас не трябва да пропусне възможността да ги изпробва.
Това също е вид печалба. Защо? Защото веднъж регистрирайки си, ние използваме постоянна отстъпка. Не само при първата си поръчка, а при всяка следваща поръчка. Тоест, ние печелим от това, че ги ползваме лично с отстъпка. Толкова високо качествени. Разбира се, ако направим 100 точки при първата си поръчка, в първите 30 дни от нашата регистрация ще получим подарък от компанията. Директната продажба. Дойдохме си на дума. Винаги ще съществува тя, въпреки технологичния напредък. Нека разгледаме какво представлява тя. Може би всички се досещате. Купуваме продуктите с отстъпка и съответно ги продаваме по ценова листа и печалбата. Разликата от двете остава за нас. Защо това е хубаво? Какво печелим чрез подобен тип бизнес? Получаваме цена от производителя, печалбата е от директната продажба, както вече споменах, разликата между двете. Имаме контрол върху качеството, не само на продуктите, разбира се, и върху обслужването. Нямаме абсолютно никаква инвестиция напред, нямаме никакъв риск и получаваме страхотни отстъпки. Създаването на екип. Създаването на екип, както казах, вече би било възможно, след като получим лиценз от Prove. Дали ще бъде чрез закупуване на Monster Mix с парфюмчета или ще бъде в момента чрез поръчка 122 точки, това няма никакво значение. Има 4 клуба, да речем 4, лоялен клиент, партньор, амбасадор и елитен. Нека разгледаме компенсаторния план. При поръчка, която и да е, се сумират дадени точки. Всеки продукт в сайта съдържа определен брой точки. Съответно, за съответната поръчка се сумират и всеки месец от 1 до 31 число или до 30 всичките тези точки се сумират. И по този начин се достига дадено ниво. Както виждате тук пред вас, има 3, 6, 9, 12, 15, 18 и 21%. До 9% ние сме лоялни клиенти. 15, 18 и 21% вече се превръщаме в ниво партньори, клуба на партньори. Какви предимства ни дават това? Разбира се, връщаме си като компенсация, примерно плащаме 15% от постигнатия личен резултат. Също така, имаме възможността да получим дебитна карта от Prove, чрез която да получаваме своите компенсации в нея, да използваме за каквото пожелаем, да използваме своите пари, както пожелаем за добре. Още една възможност, разбира се, да достигнем амбасадор, света на доста хора от нас, и да получим един бонус от Prove, а именно това да бъдем финансирани за закупуване на чисто нова кола. Нека се върна да ви разкажа малко повече как се случва това при защитата на ниво амбасадор. 2 месеца да получим 20 000 точки. Някои от линиите ни сумарно да има 20 000 точки и един от нашите линии да е достигнал 21% ниво. Това трябва да се повтори 2 месеца, за да може да стигнем до амбасадор една златна звезда и съответно да получим възможността, която е една единствена, да бъдем финансирани за тази кола. Откажем ли, няма връщане назад. Team Academy. Какво представлява Team Academy? Това са част от тях са тези презентации седмични. Чрез Team Academy се стараем да създаваме помощ към новите партньори, които се регистрират. Правим седмични бизнес презентации, разполагаме с функционираща система за изграждане и развитие на екип. Имаме персонализирани уеб страници и страници за всеки член от екипа ни. Разбира се, за тях може да получите повече информация от човека, който ви е поканил на тази бизнес презентация или от вашия спонсор. Ние
заедно можем да си помогнем по пътя към успеха. Просто информацията ни дава способността и силите да продължаваме напред. Презентацията свърши. Виждам, че няма много хора в залата, което, разбира се, е разбираемо, защото е лято, 9 часа, светло е още навън. Предполагам, хората се наслаждават на чаша студено питие и хубавото време. Ако някой има въпрос към мен, съм готова да го изслушам. Ако не, аз също ще се присъединя към вече изборението и ще се възползвам от лятното време. Приятна вечер на всички. Благодаря ти, Веси. Желая ви хубава вечер. Бъдете щастливи, усмихнати и най-вече здрави. До скоро. Целувки.